Аз съм Ангел и днес започваме да играем на Гарио с много хора. Да. И от телефон съм. То се забелязва всъщност, ще го забележите. Тук има много големи. И ние сме USA, а Гарио да стана много интересна игричка. Ако се започнеш да се развиеш и да влезеш тук на телефона, трябва да влезеш скалата от 1 до 5. И още аз съм на 60-50 място. Все. Искам я да имам храна, ама никой не ми дава. Никой не ми идва. Биби. Биби. Я ще напиша. Да, и сега ще се казвам. Ако напиша Биби, да ще излезе същата картинка. Не. Няма да излезе същата. Нещо ще се казвам тъй. Биби. Хот-дог, яко. И да, тук целта е да събереш много такива топчета, да зададеш много хора и да се изкачиш по-бавно в класацията на Гарио, докато не станеш крал. Там най-големия в Гариото. Докато някой не стане по-голям и да не те изяде. А и когато станеш по-голям, губиш повече маса. И така. Значи от бутона с процента се делим на 2. Да, на 2 се делим. Да. Делим се на 2. Чакай първо да не изяде. С този бутон с мирника пускаме маса на някой, както му дадем храна, например. И да, така горе да се играе. Без исках да умра, за да си сменя името. Името ми ще бъде Обама. Обама! Всички ще идват Обама. Харе, фиднете Обама малко. Никой няма го фидне. Ще го издат най-много. Никога не съм виждал голям Обама. Винаги повечето са без имена, които, ето вижте, от второ до 5 място са някакви без имена и там на първо е някакъв кофетос, някакъв с картинки. Чай този не е зде, като го гледам, няма обича се разстроява. Паяче, да. Да, тук гордо това е целта. Любчето е, ще бъде около 20 минути. Как играем? Имам чувството, че тук ще речкотна много. Епизод да стана да вляза в класацията всъщност. Поне от 1 до 10 вляза в класацията. Което ще стане доста сложно, ама на баща на първо място. И как? То се направо. Фидни мене. Дай малко. Ай. Ти никой не иска да го изяждам. Виж, аз така им ги давам на... Тост да се удалеча. Ще много се разторява на нещо. Някакъв малък. Малки обами. Станах на малки обами. Проблема е, че не... Знам как да се върна. Няма съм главна, че всички искат да ме изядат. Кой ще иска да яде Испания? Спейн. Кой иска да изяде Испания? Тя в кръза някой ще иска да я изяде. Молец. Статка няма Испания. Може да стане на първо. То сгуща как не се появи. Да, и гордо си е интересна игричка доста. Трябва да се боря провалите колко ще бъдат. Те ще са много. Аз не съм много добър на Гарио, винаги се провалям.
То често. Тази листата. О, не. Сега ще листата, виж коя е апетитна. Ще искаш спаня. И то влиза в мене. Айде. За малко. Не. Що само големи има около мене? Някой малък няма да ми се фърли, виж. Някой да им помогне, аз къв съм малък. Никой няма да ми помогне. Да, и отдолу ми пише маста. Не искам да съм близо до него. Както и до този. Да спич, не маяш паваса. О, тут са двама. Айде, фърля са, кой ти пари човек. От този паяк аз там по-голям. Значи паяк твърдам. Искам някой да се фърли в мене, да взем някой. Главно аз не мога, никога не съм яла до сега. Не обичам да ям хора. Не обичам човешко. То се е по-голям от мене. Кога да го правим? По-големичък. Не е нужно. Слушай ме, виж ме, аз съм горе колкото тебе. И сега ще стана по-голям от него и ще видите. Чай, ако фидна някой дали, той ще фидни мен. Да. Това е направо чудесно. Агаро. Направо чудесна агарото. Нямаш да представя колко е чудесна агарото. Нищо. Момче, че някой ще ме изде. Да, изядоха, ма ми хора, да. Тук, но... Не, аз няма се казвам Испания. Сега ще се фърля в някой да се кръсти, защото няма се казвам Испания. Баш. Всички искат да излизат Испания. Какъв има проблема към нея? Криза е, какво? Сега да видим дали ще го напиша правилно. Май е правилно. Не. Чай. Ще се кръстя Франция. Не, Франция също е лошо на положението. Германия, айде. Дай напред грешно. Как се пишеше Германия? Германия. Така ли се пишеше? Но съм сгрешил сериозно. Така. Пани Германия. Германия ще... Искам да съм малък, искам да съм... Реч, които си знаете за тези картинки, където се появиха реклами са някакви. Да. Изядоха ще реч, които на много. Не, ай, сега ще си измисля последно име. Feed me. Ама фидват. Ай. Като че знам късмета, никой няма фидва. Ай, feed me. Feed me. Чай, ма иска да ма feed me. Ма иска да ма... Не, по-скоро иска да ма убие. Що всички идват към мен. Да, където са от мене. Мразят ме. Всички ме мразят. Някакъв ADC ме уби. Ще напиша нещо по-така хубаво. Така да се при... Тим Паласа. Айде, добре. Сега вече няма как да не ми откажат. Айде. Джумбо! Защо Джумбо? Някой българин се кръстил Джумбо или
Да, знам. Може би. Не знам. Някой, който обича Джумбо, се е кръстил Джумбо. Тим полза, Тим. Моля. Като искаш Тим, няма да ти дадат Тим. Виж, жълт съм. И кой съм жълт. Ай, сега ще ме харесват повече, по-мизерен съм. Не. Комарите са по-мисерни от мен. И паяците. О, как лагна. Естествено, че лагариото. Бърках се. Агариото лага. Винаги ще става така. С така игра ще лаги. Айде, скай се от мене. Не те искам. Бисквитко. Чао. Ха-ха-ха. Тапанак. А, не. Да. Опа. Не. Шведска маса. Не. Вече не искам шведската маса. Ей тук. Ей това тук. Ей това. Благодаря. Първото ми изядено нещо в Агарио. Много благодаря, че получих тая награда. Защото тук сега нещо идваха тези големите. Бисквитката. Чао, бисквитко. Паяци. Голям паяк, който иска да си изде престъпи. Как може? Видно, защо ще му запомня името. И ако е място е в класацията. Дори го няма. С цяла речкоита. Опа, изярах някакъв. Не. Просто е удивително агарелото. Искаш Тим. Те не ти дават. Крата изяждат. Или ти изяждаш някой малки за премалка. И накрая те изяждат теб, докато ти го изяждаш. Така е живота на агарела. По-силните са си по-силни, по-слабите са си по-слаби. Така си. Но скривам се. Не бе, таман! Защо? Това е от мен. Абонирайте за мен, лайкнете, харесвайте видеото. И чао!